И какво става, хора, аз съм Геймър и да реши в моя канал, сме една от GG8, линк до описанието за канала му. Днес ще играя една доста меме игричка в Roblox, а именно някакво оби за два момчета, които просто управляваме една дебела мазна маймуна, като управляваме ръцете. Той примерно лявата, аз дясната ръка. И е нещо като паркур игричка, ще видите доста забавна играта. Може би ще се получи доста забавно видео. Няма да бъде толкова дълго като старите видеа, но ще бъде някакво забавно и така. Ако той ще такива видеа, пръснете лайка, абонирайте се за канала с камбанката и коментирайте каква друга игра да играеме. И както Андро каза, абонирайте се, иначе ще сте букуци, ако не се абонирате. А сега нека продължаваме с видеото напред и приятно гледане. Добре, хора, ето ни вече сме в играта, както виждате краката са... Те се движат сами, ние сме самите ръце. С две като цъгнем, ръката ни се надървя. Както иде. Напи ми като видите. Да, а пък с единичката се заятачваме на някакво място. Сега ще видим. Сега ще видите, бе. Като с W, S, A и D просто ходим напред и назад. Сега просто вижте. Сега при Нандо тук ще се закачи. Сега трябва да се закача някъде и тук. Стойте. Ето. Да, цяло е това. Сега и тук леко напреде. Ето. Колко тъжно изглежда. Да, ходи. Знаеш, че грава буквално хора на пимето, като види някой, когато е на 18 до 50 години. Тоест, като станат на 50, пак му се такова, обаче, значи, извадени от родилното до 17 включително. Ясно. И след това от 50 нагоре. Да. Чакай. Да. Усни се. Тоест, аз сега трябва да ми стане добре. Като цяло хора, това между другото мисля, че е туториала. Така че да. Това е червената линия, това всъщност е таймера на грабване, все пак има таймер. Нали? И като цяло това, както казах, това е туториала. Ще има доста умирания. Защото все пак съм професионалист. Ние сега ще уинем. Ние имаме много опит в надървания, така че. Да. Ще имаш някакъв пиратски кораб. Так. Добре. Кое, че няма да ни трябва. От кое, че е трудно. Хората, кое, че е трудно. Да, не е трудно, айде. Минай тук. Опа, стой, че... Ти си... Пускай се. Да, пускай се. Всичко трябва да се изстреля. Дай лявото. Бам. Бах тъпто изстрелване, айде да ти. Така, очаквах по-яко. Все едно любак. На цяло. Все едно любак. Буквално сме най-добрите на тази игра. Така, най-добрите. Пусни се. Аз играм и за това отгоре. Забъде не става. Стой. Не. Пробваме се читим играта, защото сме шизофреници. Чакай малко. Йо. Не го. Не ще читим играта, гай. Давай, минай тук. Тук са къде сме? Натам, не, натам, ела. Да. От такива невидима стена. Не, няма. Има. Окей. Има. И аз спрой нагоре. Да, има. Бека, и все пак се качи на дървото. Ако можеш. Окей. Давай сега. Така. Колко сме трагични. Добре, и сега просто сега минаваме натам. Просто да ходим. Такова, че имам паркур. Сега, гайс, тук доколкото знам, трябва да се фащаме за тея, дето са по-различните текстура фигурки. Тея тук.
Защото на другото, на самия бекграунд, основата не може да се фанеш. Добре. Добре, бе. Добре. Не може ли, Даниелит? Да, буквално не може. Понякога може, понякога не може. Пускай се. Добре. Ого! Ю. Моля! Стой, Добре, стой, стой. добре, добре, бе. Стой, стой. Моите Саша. Не, Саша, не. Не! Ето, умряхме. Сега тук се фащам. Добре, ти се фана. Добре, екстенди се сега нагоре. Не, че. Сега трябва да се... О, аз видях Нещо пътя, да. Да, фани се сам. Дай Стой, надясно на другата. Давай. Не бе, не трябва. Ти заобиколи, трябва да заобиколиш. До моята ръка. Трябва да дойдеш до моята ръка. Не мога, Хвани се. не ми Хвани се, да. хвани се. Ти ще умреш. Така, да му аз се такова. Не, бих се обърни от моята страна, така. Добре, точно така. Браво, папи. Стой са. Давай. Ей, сега аз би трябвало да мога от другата страна. Ето. Да, браво, бе. Да не си пепси, бе. Буквално съм Пепси. О, какво е това? Браво е, Пепси! Браво е! И да се... Ето. Добре. Там горе. Да, е там. Стой. Трябва още един път. Да, трябва още един път нагоре. Чакай. Сега, отпускаме ръката, като видим вил на тея. Оп! Фак. Моля, чай, какво? Какво става, като видим? Давай. Изчакай, ма. Добре, брат. Май го Добре, фанахме. чай. Брат, сега виж, сега дай нагоре. Не отивай за това, защото просто не... Да кажем, това е моята фишка, не съм гледал също видеа с тея, така че, добре, вече съм гледал 20 000 видеа. Да. И между другото, за хората, които гледат, нямам фетиши към тея, няма такива работи. Не, няма такива неща. Той сигурно са... Не гледат 247 лоши видеа с нея. На мен ми харесва. Хубавичко. Но вие сте путки и няма да го правя. Хора, вие гледате такива видеа, обаче нямате топки, не ги гледате. Нямате топки, не ги гледате. Това е някакъв проблем. О, фатко си го спомня. Какво пише? Water makes you fall. The world always looks brighter. Добре. О, ще замина. Ела тук. Удата буквално не те кара да падаш. Буквално ти помагам. Сега какво трябва да направим? Добре, чай, качи се за това. Виж ако правим. Не, качи се за ето за това, сега забрави. Май тук мога го читна ми, аз се пусни, аз ще кажа кога се пуснеш. Сега се пусни и мръдни на, забрави. Стой, просто май трябва да стигнем догоре. То май ще ни телепортира. Не телепортира обаче. Да, те сме. Сега ще ми сме най-добрите на играта. Тук. Не. Ето, трябва просто да се качим нагоре, ето. Аз си казвам аз. Ето. Ти кажа, че ни телепортира, я не ми се примава. Казах, че пак пътя към там, дето аз се върна. Къде стигаме? Маля, колко сме добри на тази игра. Опа. Не мисля, че е много похвално да се гордем, че може да играем игра като тази, но както и да е. Давай. Еректирали маймуни, брат. Давай, бе. Малек си буклук. Чай, не, дръж се там. Стой. То не мога повече аз. Имам дръж се там отгоре,
Сега ще таковам ръчичка там. Сега ще пуснем едно готино видео с тея и скачаме тук. Айде. Ще едно видео с тея, добре, прекрасно. Так. Дали ще има така поет с такива тъпи видеа, с такива тъпи игри в Roblox. Да. Брат, знаеш това Давай, буквално давай. ще са най-добрите видеа. Ето хора, минахме и този мост. Да, той бил от се фана, защото просто има фетиш към бамбукови дръчета. Сега какво да си... Ела този път на тука. Също това. Чао! Warning! О, алигаторите, не, това си го спомням. Не! Получай. Най-добрите на тази игра. Брат, трябва да има и втори епизод на тази игра. Разбира се, че ще има. Хора, ако това видео стигне 5 лайка, ще направим нов клип на реактирали маймуни. Аз предлагам просто да има такава поредица от такива кратки видеа, в които просто правим, които просто тестваме най-малумните игри. Но разбира се да не са Brain Dead игри, като например Grow Garden и Steel Brain Rot. Клип на Grow Garden ще има, клип на Grow Garden ще има обаче. Не, никога няма да има тази забила малумна игра. Ето, гайс, в момента мисля, че читнахме играта, както гледам. Да, буквално сме читнали играта, между другото. Качи се на дървото, качи се на храста, няма стане. Така, аз сега ще се кача на по-горе някъде, аз сега отида на още по-горе някъде. На мен ми бъгна камерата. Много тежко ми бъгна камерата. Ето, стой. Няма лошо. Ето. Хубаво ми, че в момента, защото читнахме играта, защото трябваше да минем по край. Ще трябваше да минем по край тая река, ние буквално аз минахме отгоре. Става пак. Леко читнахме онена. Добре, аз хванах за тръстиката. Трябва нагоре. Това как се прави, да. Фани, защото листото пречи. Лойка. Стой, това пак са пречи. Ето. Дай сега нагоре само. Дори не сме мазохисти. Стой, върни, отиди там на плоскостта, началото. Това не спомням дали става така, но добре. Окей. Да, буквално сме мазохисти. О, брат, виж какъв як вулкан има, бе. What the fuck? Йоо, че аз скачим горе. Можеш ли? Не става. Че така трябва да опука. Шанс, защото ще да изтече времето. Бата минута, маймуна се кърши се направи кючеци. С мен не е токсик, ти си луда. Дай, пускай. Не! Ти си такой, че пусни се. Мен не е токсик, ти си луда. Тях за теб играта. Айде, то са трябва да скачим на въжето. Айде, гайс. Оп, так. Изтрих играта. О, ето ни! Не мога да се таковам за нищо. Ето. Давай, пусни се. What the fuck? Какво се случи? Ето ни хора. Гайс, сме на вулкан. Да, ето ни хора, вече сме на вулкан, след като минахме онова. Изгоря ти ръката. Втори опит. Да.
Богомилов. И как бе, първи то? Капи му. Так. Так, Добре. Така. готово. Добре. Сега тук трябва да свалим за топките на Пими. Я така за топките просто. Не. Както Давай, каза, трябва да се фанем за топките на Пими, така е само топките. Брат, не това по-лесно, като не се хващаш за топките всъщност. Знам, другото. ама трябва да ни бъде трудно. Така че, хвани се за... Бъгна ми това. Ето, Добре, фащаме се. Добре, хванах се за тъшака на Пими, на Драго, е случайно. Просто на топките. И на Пими, и на Драго. Да, така да е, на обикновени топчици. Да. Не съм гей. Нито един от нас. Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap. No boys. И двамата сме хетеросексуални. Така е. Сигурност. А! И играта изтрита. Така е. Така ли? Добре, хвана се за това. Какво се случва, бе? Брато буквално получи в шок ерекция, гледай го. Бат на first person, мега китайско. What the fuck? Пусни се. Давай, сега скачи на и това. Банк. Дай. Банк? Браво, бат ти си... Буквално сме пепси. Буквално. Чай, дай това да биде. Пепси? Пепси? Дай, ти си почти за 1000 лева, аз си живееш живота, брат. Не знам как да ти уча. Не. Там става, добре. Бат буквално сме най-добрите на тази. Също да не падне. О, не, то мост. Дай, виж Пимито колко е богат, докато останете бледняк пред него. Пича почва да си кърши газана, почва да си пляска баджака, брат, на кючек. Много ясно. Давай. Дай, какво ти мнение за локалните, я кажи. Вече си путата майча всички, вие сте ненормални, вие сте за психиатрата. За педагогически съветник и направо. Там дома ти не мога да се преработиш, видя там. Ами да ще искаш ли? Да. Окей, айде. Продължаваме да не сме гейове. Така, междуто не сме. Адо влия пишката на Пими. Да, беше много готина. Също не сме гейове. Да, между другото, брат, отивам да спя с мъж. О, тук е Логан! Виж, това е дреснята на Пими. Че, това е... Това ми напомня нещо. О, гъти го снимам. Стой, буквално сега ще успеем да го направим. Дай, това е лимоно, това е ябълков оцет. Пусни се. Не, ама това е... Това е комбинация. Нандо, това е... Стигнахме от тука. Брат, как сме на вулкана и още виждаме вулкана? Защото това са няколко вулкана, може би, Андрейчо. Брат, да ми ядеш курис? Да. Окей, айде. Брат, много искам да си чеша минчета. Моля? Нищичка, татенце, нищичка. Не, няма да го минеш ти, аз ще го мина. Айде бе, човек, трябва да нацъкнеш фейс, братле. Как така ще говориш на баща това човек и братлен, what the fuck? Ето хора, аз това не го приемам, да знаеш. Както виждате, това е After Effects, когато ядеш яйца с оцет.
Който знае, знае. Не, сладко е, сладко е. Сладко е, няма да говориш така. Много е сладко и хубаво. Ето хора, как виждате, тук има още едно такова. И, Марко, не! Буклук! Какво ничего съм направил аз? Ти траш? Не, моля. Ето вече отново сме тук, както последния път умряхме, сега отново сме тук, защото сме най-големите. Най-добрите сме на тази игра, очевидно. Но и така, Андрейчо. И със сигурност. Да, сигурно се умряха 55 милиона пъти, няма такива неща. Не, другото. What the fuck? Това беше пикинята. Това беше пикинята на Пими. Оцета си яйца и лимонов сок не стана, не направи нищо. Като цяло. Яйца и лимонов сок, брат, буквално. Упс. Как? Так. Добре, ето ни. Изкачваме се. Айде, добре, сега, къде трябва да отидем? Ей на тука, че тука ми изглежда по-такова. Да Айде, скачим айде. на... Ам, Забрави. Добре. Чакай. Чакай, пусне малко видеа с покопика да ни спадне пениса, така. Сега пак го увеличаваме. Окей. Добре. И нека да видим. Йо! Финал, гайс! Тук сме! Какво е сега на... Айде! Трона на бика Кинг Мънки? Айде, бе, хора! Това е видеото. Очевидно стигнахме до края на този мап. Тази игричка беше доста яка. Да се надяваме, че ви е харесало това видео. Ако също такива видеа, пръснете лайк, абонирайте се за канала. Ще оставим долу линк за описанието на Андрейчо и на Друмер ВВ, на Викторини. Все пак, нали? И като цяло това е. Пробвайте я, ако имате топки. Точно така, тази игра очевидно изисква доста топки. И също трябва да има доста здрав мъжки полов орган. И като цяло така е. И нека сега станем Биконг Мънки Кинг. Чао! Айде! Let's go!